Здравейте на всички хора, аз съм Криси, може би като виждате колко съм щастлива в момента, сами се досещате къде отиваме днес. Днес е 8 септември и се провежда третото официално състезание по купчета на Рубик в България. Супер съм развълнувана, въпреки че ми е за трети път вече, бих казала, че вълнението е абсолютно същото, даже чувствам се нервна, развълнувана, нямам търпение, също нямам търпение да се срещна и да запозная с някой от вас. Сега тъкмо ще тръгваме, може би няма да протаквам много да говоря, така че ще се видим там. Tonight, we will fly above.
town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Снощи не успях да заснема това нещо, понеже бях прекалено изморена. Няма значение. Важното е, че това е, може би, най-любимото ми състезание от трите, на които съм била. Не само, че най-любимото, но беше и най-приятното и същото време най-успешното състезание, на което съм била. Вие сами видяхте, че на Скюб се представих наистина уникално. Поставих национален рекорд и за сингъл, и за average, което не го очаквах. Имах така подозрение, че ще бъда на първо, второ или трето място. И с национален рекорд вярвах, че имам шанс да поставя, но и за average да поставя, и за сингъл да поставя, и да бъда и на първо място. Наистина беше уникално. Освен това, да не пропусна да кажа, че се запознах с изключително готини хора, които спомогнаха атмосферата да бъде наистина страхотна и приятна на състезанието. И освен това, да, вие видяхте в видеото, че получих и награди, които сега ще ви представя. И така, хора, в момента виждате моите награди от състезанието. Изключително съм горда от себе си с това, което успях да постигна, защото, както повечето от вас знаят, аз се занимавам с Cube от юни месец, което е 3 месеца и за 3 месеца успях да постигна първо място, а и не само първо място, успях да поставя и национален рекорд, което е наистина много-много добре за мен. Ако преди 4 месеца на миналото второ състезание някой ми беше дал Cube, нямаше да мога дори да го завъртя, а сега съм спечелила първо място, което даже не мога да го повярвам все още. Освен купата, медала и сертификата, също получих един пирамингс, но няма да ви го показвам в това видео, а ще го запазя за някое друго. Щом аз мога да поставя такива времена, съм сигурна, че и вие можете, и ще съм много горда, ако някой от вас също е успял да постави добри времена и ми сподели долу в коментарите. Хора, благодаря ви страшно много за гледането. Това е едно от любимите ми видеа и затова силно се надявам да ви е харесало. Ако е така, моля, не забравяйте да го харесате, да го коментирате и, разбира се, да се абонирате за канала ми, защото наближаваме 3000 абоната. Благодаря ви много за гледането, хора. Аз бях Криси и до следващия път.